Ми за нас е неочаквано. Ние очаквахме да се представиме малко по-добре, да се противопоставяме по-добре на отбора на ЦСКА. Може би така прекалено голям респект имахме към противниковия отбор, липса на увереност, самочувствие. И това, което видяхме на матча, според мен е закономерно нашия отбор днеска загуби. Според вас имаше ли дуспа при съприкосновението между Кристиан Малинов и вашия футболист? Еми, сега малко така, нали, общо ето аз съм от едната страна. За мен е футболиста на ЦСКА го изигра добре ситуацията, защото нашия футболист тръгва да играе с топката, просто слага крака. Малинов изпревари ситуацията, предизвика контакт, така, ако мога да кажа. Какво да кажа? Те напоследък какви дуспи не дават за нас, а за тия малко е несериозно да спориме. За мен е, ако не беше свирил средата тази ситуация, ще даде втората, в която Елтън го удари топката в ръка, така че не трябва да търсим причините в съдиите. Мисля, че нашия отбор днеска не показа добро лице и няма какво да се заблуждаваме. Не заслужавахме дори и равен. Като цяло, според вас, как се развива отбора? Доволен ли сте от това, което показва като цяло? Еми, все още има два мача до края, така да кажа, на есенния полусезон, нали, защото те превъртяхме и 6-7 кръга. Мисля, че за новак, така в момента, който ние сме направили като точков актив, не може да ни задоволи, но все пак не може да оценим и приноса на футболисти и на треньорите, защото до момента сме с 20 точки. За мен е така една добра изходна позиция. Нали, не отписвам и последните два мача, в които са, нали, нашето желание да спечелим все още точки. Но като цяло, мисля, че имаме така една добра основа, на която да стъпим, да може зимата да направим една ползотворна подготовка и да сме готови за втория полусезон, защото при всички положения тогава мачовете ще бъдат много по-голям заряд, нали, и по-трудни за спечелване.